основната тема на Библията, която минава през всичките й страници от начало до край, е един велик спасителен план, който Бог има за нашата изстрадала земя. Този велик план е израз на неговата бащина грижа и любов за едно, макар от малките негови творения в безкрайният универс. Бог е велик в голямото и в малкото. Велик в грижата си за цялото, велик, непонятен за нас, в грижата си за отделното, за частите на цялото. Спомняте ли си златният стих на Библията? Искате ли да чуем за онези, които не знаят кой е златният стих на Библията? Стих, който изразява цялото съдържание на Библията. Йоан 3 глава, 16 стих. Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден син, за да не погине нито един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Бог възлюби и даде себе си. Част от себе си. Второто лице на Божеството се въплоти и стана спасител на света. Този велик спасителен план, който трябва да изтръгне нашата планета от нейното окаяно състояние и да й върне първоначалната красота и Божия замисъл, се провежда в една гигантска битка между доброто и злото, между силите на тъмнината и силите на светлината и правдата, между Люцифер, Сатана и Бог и неговите ангели. И според Откровението, което разглеждаме, 12 глава, 7 стих, тази гигантска битка не е почнала на земята, а на друго място. Чети. И стана война на небесата, излязаха Михаил и неговите ангели да воюват против змея, и змеят воюва заедно със своите ангели. Обаче те не надвиха, нито се намери вече място за тях на небето. И свален биде големият змей, оная старовременна змия, която се нарича Дявол и Сатана, който мами цялата вселена. Свален биде на земята, свалени бидаха и ангелите му заедно с него. Ето гигантската битка. Тя е започнала във висшите сфери на вселената, при Божия трон. Той е мамил цялата вселена и успял да измами част от Божиите ангели, първите Божии служители. Но успял да измами и нас, хората, да ни вкара на негова страна в тази битка. Свален бе на земята. И битката продължава вече 6000 години. И ако той бе победен горе в небето и изринат на земята, 13 стих пак казва на същата тази глава, че битката продължила сега с църквата на Исуса, с неговият народ, носителят на Божията истина. Ето я гигантската борба. И тя трае вече около 6000 години. В книгата Откровение, която разглеждахме, последните 3 глави, в 16-та глава, ни е описано справедливият Божий гняв, негодование срещу всички хора, които са отхвърлили многократно неговата покана, неговата любов, неговата грижа и желание да бъдат спасени. Те ще понесат последствията от своето поведение. Във вид на 7 наказания, 7 язви, Божият гняв ще се стовари върху главите на непокаяният свят. А 17 и 18 глава от Откровението, Божият гняв и негодование срещу голямата блудница, вече много пъти говорих за нея. Това е отстъпилото от Бога християнство, което блудствало със земните царе, което се смесило с политиката, оставило службата на Бога, оставило призванието си и тръгнало да постига други цели в този свят. Сега е ред
на Божият гняв. И ние разглеждахме наказанието на голямата блудница в тези 17 и 18 глави на Откровението. А какво става след това? След като наказанието на голямата блудница е осъществено, Откровение 19 глава, от 1 до 6 стих, е следващата картина от Откровението, върху която ще се спрем тази вечер. След това чух като че ли силен глас от голямо множество на небето, който казваше: Спри. След това, веднага след наказанието на голямата блудница. Кое точно време се развива описаната картина в тези първите 6 стиха на 19 глава? Не мога да уточня. Дали е по времето на наказанието на голямата блудница в 7-та язва? Дали е в самото време на пришествието? Или малко след пришествието? Това не знам и не е толкова важно. Но това е следващото събитие, което Йоан вижда в картина, във видение и го описва. И той не само вижда, но и чува нещо. Като че ли чух силен глас от голямо множество на небето, който казваше: Алилуя! Спасение, слава и сила принадлежат на нашия Бог, защото са истинни и праведни неговите съдби, понеже той осъди великата блудница, която е разтляла земята с блудството си и даде върху нея с възмездието за кръвта на своите слуги. И втори път рекоха: Алилуя! И димът й се издига до вечни векове. И 24-те старци и 4-те живи същества паднаха, та се поклониха на Бога, който седи на престола и казва: Амин, Алилуя! И от престола излезе глас, който казваше: Хвалете нашия Бог, всички негови слуги, вие, които му се боите, малки и големи. И чух като глас от силни гърмежи, които казваха: Алилуя! Защото Господ нашия Бог, всемогъщият, царува. Ето картината. Озаглавил съм я. Една тържествена песен в небето. Едно величествено алилуя прозвучава в цялата вселена. Какво значи думата алилуя? В Старозаветното писание се среща много често, особено в псалмите. В Новия Завет се среща за първи път тук, в Откровение 19 глава. Тя произлиза от съчетанието на две еврейски думи. Халел, което значи славете, прославете. И Ях, което значи съкращение на думата Бог. Халилуя означава хвалете, славете Бога. Това е общоприетото възклицание за прослава на Бога. Уважаеми слушатели, и сега да си опитаме да си представим величественото алилуя, което прозвучава. Колко групи се включват в това алилуя? Най-напред в 1 и 3 стих. Извикват алилуя онези, които са изживяли последната битка на земята с великата блудница. Онези, които са преминали през гоненията на последните дни, на всички обединени организирани сили на злото, както съм обяснявал в 13-та глава от книгата Откровение и 17-та преди няколко седмици. Те са минали през последният момент на борбата. И сега вече е дошъл момента на тържество и радост. Това огромно множество, което никой не може да изброи, които са минали през голямата скръб, извикват с цялото сърце алилуя и прославят Бога. Втората група, които се включват в това величествено алилуя, четем в 4 стих. И 24-те старци и 4-те живи същества паднаха, да се поклониха на Бога, който седи на престола, и казваха: Амин, алилуя! Така, 24-те старейшини, познати ли са ви? Онези, които са проследили Откровението от начало, си спомнят, за тях сме чели в 4-та и 5-та глави на Откровението. Тези 24 старейшини са взети от земята. Предполагаме, че между тях са 3-мата взети от земята, на които имената са известни. Енох, Мойсей и Илия. А останалите 21 не ги знаем кои. Но когато Исус издъхна на кръста,
Разпукнаха се гробовете и някои възкръснаха. По-нататък в посланията си апостол Павел обяснява, че при възкресението си и възнесението си Исус е взел плен от царството на злото и на смъртта и отнесъл пленници, освободени от смъртта в небето. Ето ги 24 души, представители на земята. Те възклицават сега тържествено Алилуя. Към тях се присъединяват и онези 4 живи същества, за които също сме говорили в Откровение 4 и 5 глави. Това са херовими, непосредствените помощници на Бога, които са винаги в Неговото присъствие. За тях говори и пророк Езекил. Те заедно с 24-те старейшини извикват това радостно Алилуя. Прибавя се и трети участник. Чети, 5 стих. И от престола излезе глас, който казваше: хвалете нашия Бог всички Негови слуги, вие, които му се боите, малки и голями. Сега се чува от Божия престол говорителят от центъра на Вселената, там откъдето се ръководи всичко. Един глас оттам се прибавя към това величествено Алилуя. Хвалете Бога, всички, които се боите от Него. И последната група участници, 6 стих. И чух като глас от силни гърмежи, които казваха: Алилуя, защото Господ нашия Бог всемогъщият царува. Гласът, който се обади и извика Алилуя от Божия трон, се обърна към всички, които се боят от Бога и които го уважават, които го обичат, да извикат и те Алилуя. А това означава, че цялата Вселена, където има живи разумни същества, в милиардите по милиарди галактики и звездни системи, всички в един глас сега запяват Алилуя. Уважаеми слушатели, можем ли да си представим този величав момент? В цялото Откровение, докато Ян го записва, на 6 места той чува триумфални песни в небето. В 4 глава 8 стих 4 живи същества хвалят и славят Отца, Твореца на всичко. 5 глава 9 стих 24 старейшини славят Бога, защото се е намерило агнето, което да разгъне книгата за печата на 7 печата. Разглеждали сме това. По-нататък в 11 глава 15 стих прозвучава онзи мощен глас, който обявява, че царствата световни са станали царство на нашия Бог. След това в Откровение 15 глава Ян чува 144 хиляди, говорили сме за тях, запяват песента на Моисей и на агнето. В 16 глава също гласове от небето славят Бога, че справедливо е въздал на нечестито на земята. Но никой от тези славословия на Бога, записани в Откровението, които Ян е чул, не може да се сравни с това величествено Алилуя, което най-напред се прибавя спасението от последните дни, след това от всички времена, след това от 24-те старейшини, 4 живи същества, глас от храма, от трона Божий и накрая запява цялата Вселена. Полазват ли ви тръпки? Какво значи това? Четох веднъж, че величественото Алилуя от Хенделовата оратория Месия е изпълнено от 4000 души хористи. Можете ли да си представите, слушали сте сигурно Алилуята на Хендел, да изпълни 4000 души хор? Какво ли звучи? Нашия хор е от 40 души и като запее Алилуя от Хендел, пак създава дълбоко естетическо удовлетворение. А 4000 души да запеят Алилуя от Хендел? А цялата Вселена да запее Алилуя от Хендел? Не, сега божественото Алилуя. Какво ли е било това? Какво ли ще бъде? Този момент ще бъде единствен и той няма да се повтори. Славословие и хваление на Бога ще има през цялата вечност. Но момент, когато ще запее цялата Вселена едновременно Алилуя, славете Бога, ще бъде именно този, за който говорим сега. Ето величествената песен в небето. Мъчете се да си представите. И дано зазвучи в ушите ни. От безкрайните простори на Вселената, всичко, което диши и което е разумно,
слави Бога и вика и пее алилуя. Сега искам да се спра на съдържанието на това алилуя, на мотивите, които предизвикват песента, този спонтанен изблик на славословие алилуя тук на спасените на земята и в цялата вселена. Уважаеми слушатели, посочени са 5 мотиви, 5 куплета, 5 особености на съдържанието на това величествено алилуя. Нека да ги разгледаме. Най-напред 2 стих от Откровение 19 глава. Защото са истини и праведни неговите съдби, понеже той осъди великата блудница. Извинявай, прочети 1 стих. Моя е грешката. След това чух като че ли силен глас от голямо множество на небето, който казваше: Алилуя! Спасение, слава и сила принадлежат на нашия Бог. Ето ги няколко от мотивите. Спасение. Това е първият основен мотив, който предизвиква спонтанното алилуя по цялата вселена. Силата, всемогъществото на Бога и славата. Нека се спрем последователно на тези мотиви. Най-напред, спасението дължим на нашия Бог. Уважаеми слушатели, споменах, че основното съдържание на цялото свещено писание е велик спасителен план, за да отърве нашата земя от окаяното й състояние. Бог извършва спасението. И кой е спасителя? Деяния на апостолите, 4 глава, там 12 стих, апостол Петър казва знаменитите думи, които никога няма да загубят своето значение. Нека да чуем. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име дадено между човеците, чрез което можем да се спасим. Кое е това друго име? Господ Исус Христос. Спасението е само чрез Него. Той е спасителя на човечеството. И първият мотив, първите чувства, които обхващат спасените, 24-те старейшините, живите същества и вселената е спасението, което Господ е извършил чрез Исуса Христа. Чрез Неговото име. Няма друго име под небето, чрез което да се спасим. От какво ни спасява Господ? От какво е спасил Той земята, човешкият род и всеки отделен от спасените? От какво? Най-напред, от покварата на греха и злото. Като се включихме на страната на големия измамник в борбата си срещу Бога, тази борба и това участие ни поквариха нравствено, развалиха ни. Апостол Павел говори за тази дълбока нравствена поквара в посланието към римляните, 7 глава, 20 стих. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мене. 21 стих. И тъй намирам този закон, че при мене, който желая да върша доброто, злото е близо. Защото колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам в Божия закон, но в телесните си части виждам различен закон, който воюва против закона на ума ми и ме заробва под греховния закон, който е в частите ми. И 24 стих. Окая наш човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Апостола много точно показва човешката неспособност да се спасим сами от дълбоката поквара на греха. Грехът, беззаконието, развалата царува в нас и то ни ръководи. Никакви наши усилия и старания без Христа не могат да ни помогнат. Нито възпитание, нито образование, нито книги, нито култура, нито музика, нито телевизия, нито кино. Възпитават ни родители, възпитават ни учители. Самите ние се опитваме да се възпитаваме, но това дълбоко раздвоение в нашата нравствена природа, с умът си разбираме доброто. Искаме да бъдем добри, искаме да говорим добри думи. Какви думи излизат от устата ни? Искаме да бъдем благородни и честни, а какви сме? Окая наш човек, нищо до сега не е могло да ни помогне. Ни изкуство, ни литература, нито музика, нито възпитание, нито образование. Ние оставаме вечно раздвоените между това, което знаем и това, което не можем да направим. Окая наш човек. Ние носим в себе си и звяра. Носим ли го? Носим в себе си и подлеца.
Носим в себе си и лицемера, носим в себе си и грубянина, носим в себе си и непочтенността. Носим ли ги? И малко като им дадем път, те се проявяват. Уважаеми слушатели, има ли е случаи, когато сте се потрисали от собственото си поведение? Когато вместо да ходите достойно и да гледате хората в очите, сте пълзяли и сме пълзяли? Ето нашето състояние. Окая наш човек, казва апостола, кой ще ме избави? 25 стих казва, благодарение Богу, има избавление чрез Христа. И затова сега Вселената запява, спасението дължим на кого? На нашето възпитание, на нашата воля, на нашето удране с умрук по масата, че вече ще бъдем добри. Нищо не може да ни помогне. На нашите старания. Без Христа и без Божия дух старанията ни нищо не струват. Прибавени към силата на Божия дух, те могат да ни помогнат. Но без Христа нищо не можем да направим. Ние ще си останем вечно раздворени с мечтите за добро и невъзможността да го постигнем. Той ни спасява от дълбоката нравствена криза. И това е нашата нравствена трагедия. По-нататък, книгата на пророк Иеремия, 22 глава, 22 стих. Затова, ако и да се умиеш с слуга и да употребиш много сапун, пак твоето беззаконие си остава петно пред мене, казва Господ Йова. Ако и да се измиеш с много вода. Сега пророкът тук ни говори за другото, от което Исус ни спасява. От петната на злото. От петната на вината. Ако и да се измиеш с много вода, много сапун, пак вината ти, злото ти, беззаконието ти остава петно. За всички видове петна по дрехите има препарати, съвършени препарати, рекламират ги по телевизия, който има пари да ги купува скъпите. Но намерил ли някои препарати за петната на вината по съвестта? За петната на вината и следите по нашите ръце от чуждите неща? С какво можем да измием и да изтрием? Господ казва, и много вода да употребиш, пак вината ти остава петно пред мене. Океани вода не могат да измият кръвта от ръцете на убийците. Най-големите световни писатели и драматурзи, класиците на световната литература, всъщност се занимават с проблемите на човешката вина и човешкото зло. Няма невиновен герой в литературата. Океани вода не могат да измият петното, каза Господ, което е останало следствие нашите грехове. И по-нататък от какво ни спасява Исус? Посланието на апостол Павел към римляните, 6 глава, 23 стих. Защото заплатата на греха е смърт. Заплатата на греха е смърт. Тление. Носим ли си го? От рождението си носим тлението. В регистрите на населението, не знам сега как е в новите компютрите, но някога бяха големи тефтери. Помните ли? Има дата на раждане, дата на това, дата на брак, дата и накрая има една дата на смъртта. Във всеки регистър има дата на смъртта. И срещу името на всеки човек има този параграф. Ние си носим тлението в нас. Процесите на изхабяването и на склерозирането на организма започват някъде около 30 годишната възраст на човек. Има ли тук 30 годишни? Нека да си знаят, че фаталните, коварните процеси на изменение, похабяване на тъканите и склерозиране започват около 30 годишната възраст. Кога почват да се проявяват? 60 нататък. И каквито и хитрости да прилагаме, можем ли да избегнем похабяването и приближаването към параграфа, последния параграф в регистра? Можем ли? Никакви хитрости. Почне склерозата да се проявява. Някой почва да пият хапчета, перамеми и какво ли още не. Както на една опашка, двама възрастни приказват, един казва, много ме нагази склерозата, забравям, другия казва, и аз бях така, ама се излекувах. Как бе? Едно лекарство ми изпратиха от Германия и нямам вече склероза. Добре, де, как се казваш? Как се казва това лекарство? Забравяй го. Забравяй го, казва. А се излекувал от склероза. Язък. Можете да си го запишем и ние. Преди
години, едно лето бях с моята съпруга и други хора от църквата на хижа Иван Вазов, които сте ходили, знаете, в Рила, след 7-те Рилски езера. Хубава хижа на високо място. Там имаше една група туристи и един 76 годишен човек, сухичък, слабичък, планинар, който непрекъснато демонстрираше, че ходенето по планината го е запазило млад. И той е много по-млад от другите. Вярно, че беше енергичен млад човек, но надценяваше себе си. И се искаше да направи събрание и да обяснява на хората как планината и туризма поддържат младостта и не остаряват. А той си изглеждаше точно на колкото беше, на 76. А фактът, че се приказваше и не може да се спре, какво подсказва? Първият белег, че почва да ни гази склерозата, е като почнем да говорим, да не можем да се спрем. Защото спирачките са изхабени. Видите ли някой, който много приказва и се не спира, а вторият етап е да не помним пък какво сме говорили. Когато едно момиче, едно момче са на 20 личили, а на 30 като стане личили, можете ли да сбъркате едно 20 годишно с 30 годишно момиче? Не. А една 40 годишна жена да я сбъркате с 20 годишна? А една 50 или 50 годишен мъж, да оставим жените на мира? А 60, а 70? На колкото сме си, на толкова сме. И никакви хитрости, никакви физически упражнения, никакви диети, никакви бои и боички, които слагаме насам и натам, не могат да спрат процесите на смъртта. Той ни спасява и от смъртта. Спасението дължим на Него. По-нататък и силата е Негова. Е вторият мотив на песента. Уважаеми слушатели, чудната божествена сила, къде можем да я премерим? Да имаме представа поне малко за силата. Няма силомер. Точно така. За мъжността на колите има силомери, но за Божията сила, освен посланието към римляните, 1 глава, 19 стих. Понеже това, което е възможно да се знае за Бога, на тях е известно, защото Бог им го изяви. Понеже от създанието на това, което е невидимо у Него, сиреч вечната му сила и божественост, се вижда ясно разбираемо чрез творенията. Така, Неговата вечна сила, чувате ли вечна сила? И това е вторият мотив на песента Алилуя, е ясно разбираема във Вселената, безкрайната Вселена. Милиарди по милиарди слънца, звезди, с тяхното вечно движение и страхотни скорости. Какъв гигантски свят е създал Бог. Само нашата галактика има над 130 милиарда звезди. Искате да направим едно сравнение? Ако намалим размерите на нашето Слънце, колкото големината на един лев монета, представете си го. То един от гигантите в нашата галактика, звездата Антарес от съзвездието Скорпион, ще бъде колкото този салон. Правете сега сравнение. Слънцето колкото монета, а Антарес колкото този салон. Бетелхайзе, най-голямата звезда в съзвездието Орион, пък по площ, по обем ще бъде и няколко съседни сгради, не само този салон. А най-голямата известна звезда, свръхгиганта на нашата галактика, е звездата Епсилон от съзвездието Колар.
Бетелхайзе е колкото няколко сгради наоколо заедно, то епсилон от съзвездието Колар ще бъде колкото ЖК Люлин. Ето това е. Какви гигантски звездни тела. Силата е негова. И светимостта им е страхотна. Антарес свети 22 000 пъти по-силно от Слънцето. Само че е много далече. На 430 светлинни години от нас, затова не може да го видим. Бетелхойзе свети 70 000 пъти по-силно от Слънцето. А най-блестящата звезда, която е позната до сега, това е звездата Ес от съзвездието Златната рибка, което свети колкото 400 000 наши слънца. Силата е негова. Сега Вселената величае и пее алилуя заради Божията сила. Третият мотив на величественото алилуя и славата е негова. Тези двете са свързани. Божествената сила и божествената слава. Четвъртият мотив за песента на цялата Вселена четем във вторият стих на 19 глава. Защото са истини и праведни неговите съдби, понеже той осъди великата блудница, която е разтляла земята с блудството си и даде върху нея възмездие за кръвта на своите слуги. Четвъртият мотив за величественото алилуя е вечната божествена правда, справедливост и истина. Уважаеми слушатели, божествената правда и истина бяха тъпкани и са тъпкани още близо 6000 години. И то дръско. Бог търпи. Защо? Защото е любов. Като баща. Нали сте имали деца? Възрастните? Младите имате сега? И аз съм имал. Прави били, не слуша, но ние какво правим? Унищожаваме ли си децата? Не, търпим. Защо? И чакаме, дано се поправят. И казваме, то ще поумнее, ще му дойде дума в главата. И въпреки всичко, че ни ядосват и правят били, пак ги милваме, пак милеем за тях, пак плачем за тях, когато са болни. Това е нашият Бог. Но някои хора в историята на човечеството, вместо да се възползват от Божието дълготърпение, милост и любов, са злоупотребили с любовта му. Затова един ден ще се срещат с неговата справедливост и неговата истинна съдба. В книгата Изход 34 глава 6 и 7 стих Господ замина пред него и прогласи: Господ, Господ Бог жалостив и милосерд, дълго търпелив, който изобилва с милост и с верност, който пази милост за 1000 поколения, прощава беззаконие, престъпление и грях, но никак не обезвинява виновния, въздава беззаконието на бащите върху чадата и върху внуците им до 3-то и до 4-то поколение. Господ Бог милостив, жалостив, дълготърпелив, любвеобилен, той търпи и прощава за много време, но не обезвинява виновния. Бог не се прави, че не вижда нашите грехове, нашите престъпления и престъпленията на света. Той ги вижда, знае ги, но се труди с благодатта си и милостта си да ни освободи от тях, както четохме и говорихме. Той праща Евангелието. Той наредил да се проповядва неговата милост и благодат, както правим тази вечер. Той изпраща ангелите си като негови служители да помагат на хората да потърсят спасението. Той изпраща Святия си Дух, който да преобразява. Но ако хората дръзко, въпреки всичко, вървят по своя път, въпреки проповядването на Евангелието, въпреки познанието на Божията благодат, познанието на Божието дълготърпение, вървят напред стремглаво, тогава иде ден на Божията справедлива съдба. И тогава всеки ще се срещне с Божията справедливост. По-нататък, тази Божия справедливост и справедлива съдба и истина е специално насочена към голямата блудница отново. Затова, казваше стихът, защото е разтляла земята. Говорихме много пъти.
че християнството от 3 и 4 век след Христа в голямата си цялост се изроди под влиянието на гностицизма, под влияние на гръцката философия, под влиянието на езическите обичаи и религии, от съединяването с държавата и държавната власт, блудстването с земните царе, се роди и създаде едно християнство, което вместо да е светлина в този свят, какво докара на земята? Тъмнина и мрак. Вместо да е сол на земята, да възпира процесите на гниенето и разлагането в нравствения живот, то улесняваше, стиха казва, разтля земята. И Господ специално въздава съдба на тази блудница, която му изневери, изостави задачата си и не служеше на целта и каузата, за която бе създадена. И още по-точно, това величествено алилуя и всички, които участват в него, възпяват и факта, че Господ е потърсил сметка за пролятата кръв на всички, които невинно са загинали в този свят. Коя беше първата невинна жертва, покосена от терорист? Как се казва? Авел. Кой го уби? Защо? Какво му направи? Нищо. Нищо не направи Авел на брат си. Той си принесе жертва на Бога, както искаш. Но Каин го намрази. Защо? Необяснимо. И го уби. Помните ли какво каза Господ на Каин? Какво си сторил? Братовата ти кръв вика. И такава невинна пролята кръв на хора невинни точно колкото Авел. Милиони и милиони на брой през всичките векове вика към Бога за справедливо въздаяние. Сам Господ Исус Христос каза, Евангелието на Матей, 23 глава, 34 стих. Затова ето аз изпращам до вас пророци, мъдри и книжници. Едни от тях ще убиете и ще разпънете, и други от тях ще биете в синагогите си и ще ги гоните от град в град, за да дойде върху вас всичката праведна кръв, проляна на земята, от кръвта на праведният Авел до кръвта на Захария, Варахиевият син, когато убихте между светилището и олтара. Да дойде върху вас и вашите приемници по-нататък всичката кръв, пролята на невинни хора по земята. Ще дойде този момент, защото кръвта, както на Авел и на милионите, вика към Бога и викът и стигна до небето. И само кръвта на светиите и мъчениците ли вика? В посланието на апостол Яков, 5 глава, 5 стих, 4 и 5 стих, чети. Ето заплатата на работниците, които са жънали нивите ви, от която ги лишихте, вика, и вековете на жетварите влязаха в ушите на Господа на силите. Чети още. Вие живяхте на земята разкошно и разпъснато, огоихте сърцето си като в ден на клане. По-нататък? Посъдихте, убихте праведния и той не ви се противи. Така, само кръвта на невинните като Авел, милиони, казва Исус, от невинната Авелова кръв до Захария, всички, които загинаха невинни, само тя ли вика? Вика и голямата социална неправда на земята до небето. Заплатата на работниците, които са ограбени, вика, шепа хора на земята, във всяка страна, в Щатите, в Англия, Франция, Германия, Южна Африка, България, шепа хора се разтляват от лукс и преяждане и се чудят какво да си правят парите, докато хиляди, милиони и милиарди дори живеят оскъдно и не знаят как ще се нахранят. Тази вечер, когато хиляди деца умират всяка година, стотици хиляди от глад, ето заплатата, несправедливостта, социалната несправедливост, и тя вика към Бога за справедливост. Колко често слушам по радиото и в България и на други места, толкова месеци не са платени заплатите, толкова месеци не са платени заплатите, хора нямат какво да ядат. Питам се директори разни, които се водят в мерцедесите, и те ли не си вземат заплатите?
Виковете на заплатата стигна до Господа. Иде ден на божествена справедливост и социалният живот. Петият мотив за тази песен, петият куплет, който съдържа тази песен, четем в 6 стих на 19 глава. И чух като глас от силни гърмежи, които казваха: Алилуя, защото Господ нашия Бог, всемогъщият, царува. Господ царува, Бог се възцари. Една друга песен, подобна в Откровение 11 глава 15 стих, прозвучава в небето в същия този момент. Царствата световни станаха царство на нашия Бог. Кой царува сега на земята? Искате ли да чуем? Лука 4 глава 6 стих. На теб ще дам всичката власт и слава на тия царства, защото на мене е предадена и аз се давам комуто ща. Кой говори тук, познат ли ви? Люцифер, Сатана. Той, когато Исус се въплоти и дойде като спасител на земята, го заведе на един висок хълм и му показа всичките световни царства и тяхната слава и блясък. Световните столици, Рим, Атина, Ефес, Александрия и други големи градове по това време. С бляскавите им дворци, палатите им, резиденциите им. Всичкото това ще ти дам. Ти нали дойде да спасяваш земята? Аз съм готов веднага да ти я дам. Само срещу един поклон. Нищо повече. Дявола някой път кане ли ви само срещу един поклон да ви даде всичко? Не му вярвайте. И Господ не му повярва. Но виждате ли с какво съзнание живее Люцифер? Че на него принадлежи нашата земя. Той царува на земята и той дава комуто ще. Усещаме ли царството му? Усещаме ли управлението му? Чувства ли се по целия свят състоянието на царство, на което стои лукавия начало? Чувства се. На север и на юг, на изток и на запад, по целият свят. Престъпленията са едни, моралното падение е едно и също, лакомията на хората е една и съща, корупцията на държавниците е една и съща и в Япония, и в Индия, и в Испания, и в България, и Съединените щати, и навсякъде. И често чуваме, еди кой си бивш президент подведен под отговорност за корупция. Еди кой си бивш министър-председател подведен и затова бягат по чужбина и се крият. Царството му се чувства. И той го давал комуто ще. Само, че това вечно няма да трае. Господ Исус остави да царува за кратко време, около 6000 години. Защо? Не мога да обяснявам сега, малко време остана. Това е въпрос на друга проповед. Защо Господ изтърпя Люцифер да царува на земята толкова хиляди години? 6000 години. За нас много, за безкрайното време на Вселената нищо. Защо? Друг път можем да говорим. Но сега иде момент, когато царствата световни ще станат царство на нашия Бог. И Той ще царува. Как ще царува? Псалом 96, 2 стих. Псалмопевецът в поетичен език представя основата на Божието управление, на Божието царство тук в този свят. 97. Да, 97, 2 стих. Облак и мрак са около него, правда и съд са основа на престола му. Правда и съд са основа на престола му. Помните ли кратката молитва Отче наш? Там едно от прошенията, което Исус ни учи да се молиме, да дойде царството ти. И ето го момента, уважаеми слушатели. И това е последният мотив на величественото алилуя, което ще зазвучи из цялата Вселена. Нека повторим 5 мотива, съдържанието на алилуята. Първото кое беше? Че не спасението е от Него. И силата му, и славата му, и праведните му съдби, и истината му, и царството му на земята. Величественото алилуя. В него участват спасените от последното поколение, спасените от всички времена след това,
После се прибавят около Божия трон 24-те старейшини. 4-те живи същества най-близо до трона Божий. И един глас от трона Господен, говорител изглежда на Божията воля, изразителя. И накрая запява цялата вселена. Какво величествено алилуя! Чувате ли макар с въображението си това страшно и велико алилуя? И се питам, Господи, дали ще участваме ние в това алилуя? Искате ли? Зависи от нас. Когато гледаме как силите на злото владстват, как вълните на престъпността, на войни, на тероризъм, на нравствено падение заливат хората, как добрият човек, кроткия, бедния, отрудения, обрулени от живота страда, как други охолстват и живеят безгрижно и тормозят, почваме понякога да бъдем изкушавани да мислим, че Господ е далече и Бог не знае. Както някои казват, види ли Бог, чуе ли Бог? Изкусени ли сме някой път да мислим, че Господ ни е забравен? Че силата му е по-малка от силата на злото? Да, понякога сме изкусени. Книгата на пророк Исаия, 49 глава, 14 стих. Но Сион рече, Йова ме е оставил и Господ ме е забравил. Така, понякога може да си мислим, че Господ ни е забравил. Но 15 стих. Може ли жена да забрави сучещото си дете, да се не смили за чадото на отровата си? Обаче те, ако и да забравят, аз все пак няма да те забравя. Ето на дланите си съм те врязал, твоите стени са винаги пред мен. Аз, казва Господ, никога няма да те забравя. Дори майки да забравя децата си, а такива майки има вече много. Те се наричат модерни майки. Те знаят само да родят деца и повече, много да не ги гледат. Друг, баби, дядовци, кумшийки, лели и така нататък. А да дадеш майчеството си на детето, то не е само да го родиш. Има такива майки. Но Господ казва те и да забравя децата си. Аз никога няма да те забравя. Може приливите на злото да са много страшни. Може напъните на несправедливостта, на злите да са много страшни. Но Господ ни казва в Евангелието на Йоан 16 глава 33 стих. Това ви казах, за да имате в мене мир. В света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Чухте ли гласът на нашият Спасител? Скръб ще имате. Докато трае историята на греха и на злото, скръбта, болестите, страданията, умората, старостта, изхабяването и смъртта няма да ни се разминат. Но Исус казва, дързайте, аз победих света. И в деня на Неговата победа ще зазвучи това триумфално алилуя по целият свят. Тогава злото, смъртта ще бъдат погълнати завинаги с победа. Както пише апостол Павел в посланието към Коринтяните, 15 глава, от 51 стих, как точно представя триумфалната победа, която Исус е извоювал. Колко точни са думите на Исуса. Дързайте, аз победих света. Нека да чуем. Ето една тайна ви каза. Не всички ще починем, но всички ще се изменим. В една минута, в миг на око, при последната тръба, защото тя ще затръби и мъртвите ще възкръснат нетленни и ние ще се изменим. Защото това тленното трябва да се облече в нетление и това смъртното да се облече в безсмъртие. И когато това тленното се облече в безсмъртие, тогава ще се сбъдне писаното слово: погълната биде смъртта победоносно. Ето го тържествуващият момент. Ето го момента, когато вселената и всички спасени ще запеят това триумфално алилуя. Още малко остава до това. Скръб ще имаме и ще носим. Но Исус ни каза: в мене имайте мир.
света скръб ще имате, но в мене имайте мир, защото аз победих света. Уважаеми слушатели, нека този Божий мир да бъде в нас. Нека пълна вяра и надежда да ни държи за този наш Спасител, който умря на кръста, за да ни спаси. И тогава, когато дойде, когато цялата вселена запее триумфалното алилуя, от всички краища на вселената ще се чуе, от нашата земя, от различни групи, тогава ще запееш ли и ти? Дано запееш и ти, дано и участвам и аз в това алилуя. Амин.